Здравейте! Казвам се Албена Вукова, дистрибутор 6 звезди от Тиенс, България. Бих искала да благодаря на корпорация Тиенс за невероятната възможност, вълнение и прекрасно въодушевление да споделя за най-красивите продукти, които идват от сърцето на изгряващото слънце – Япония. С аромат, който покорява портокал, жасмин и роза. А проти – съвършенство, от което всяка една жена ще усети нежна и гладка кожа, бархеста, контур, на който би завидял и пластичен хирург. Микрокапсулирания витамин А прави нашите бръчки буквално невидими. И това, от което аз имам нужда, е Апроти. Сигурна съм, че вие също имате нужда от Апроти, защото независимо в коя част на света се намирате, в Китай, Япония, Европа, Азия, Апроти ще се грижи по еднакво добър начин за всяка една от вас. Апроти превръща всяка една жена в блестящ диамант. Нека заедно споделяме красота.